Адски много са ме обиждали по улиците, непознати хора. Е така, прямо вървя си и някой ми казва, ти си долна проститутка, долна кучка, овца смръдлива. Нещастница, буклук, пачалра. Курва, забатка, тъпачка, дебела, грозна, виж си лицето, пъпчасала, мъркуч, хлебарка, очилатка, зубър, цайса, за брекетите, робокоп, тъпа овца, пиче. Курва, простачка, мацка, путка. Изчадие Божие и гнилоч. Всякакви ситуации с шофьори и пешеходни пътеки. Пресичах и той искаше да ме блъсне. Тъпа овца, разкарай се. Улицата много с колелото ме обиждат шофьорите. Смутанячка. Къде минаваш, бе? Какво си мислиш, че караш, бе? И един я спря. И най-обидното нещо, което излезе от устата му беше кокошка. Курва, тъпа курва. Заплашвали са ме с насилие. Ще ти щупя ръцете и краката. Ще те обезобразя. А не, ще те пречукам. С шише от бира са ме целили. Ако тук седите още, ще ви изколям, ще те заколя. Дебеланка, цайси, овца, много си зле. И да, още доста такива. Казвам защо? Просто така е. Всички жени сте такива. Да се чувстваш глупа. И в градския транспорт. Дори са ме плюли, сега се сетих. Вървя си по улицата и някой се захрачва. И усещам нещо по якито ми плък и се обръщам. Това са 3-4 момчета. Почнаха и другите да плюят. И мен са ме плюли на улицата. Не беше в гръб, беше в лице. Пача долна и се изхрачим. Аз така се обърнах и ми закачи само пантото. Черво долно. Че носа ми е като зурла. Искам да ги забравя. Се опитам по някакъв начин да се защитя. Ма гледаш като теле в железница. Разпоретина, батка, заспала, свиня, овца, пацулана, провинция, тъпа, кухалейка, трипла, селтачка, кошница, кранта. И ти си като всички останали вещица. Всички жени сте гадни вещици. Най-често си вървя по улицата и ме спират. Или чувам подвиквания покрай мен. Курво, путко, пичка. Фащам такси и гледам, че машинката започва много да навърта изведнъж. Му казах, може да отбиеш вляво и той вика, не може. Окей, ще спра, обаче ще ми платиш в натура. Той човек почна да си ми пуска ръчички, вземи телефона и така от ръката, защото аз тръгнах да набирам. Кай курво, скапана, за какво си мислиш, давай пари. Бях на спирката и почнаха някакви група момчета да ме коментират. И оттам се чуе бати путката, ери си какво. Реших да не ги слушам. Бях доста по-малка. И ям близалка в един парк, но усещам, че някой се приближава до мен и един грамаден мъж си слага ръката така през рамото ми и ме гушка. Той вика, наблюдавам те как си близкаш сладко-сладко близалката. Особено грозно е, когато ти вече се чувстваш жена и се чувстваш красива и си сложил някаква дреха, в която се чувстваш женствена. Излизаш на улицата и някой ти ей путко или ей мине и край. В смисъл на тебе ти да се обърнеш и никога повече да не сложиш пола през живота си. Усещам как някаква кола забавя позад мен. Та изкача при нас малката. Ускорявам хода, вървя. Аре, какво си правиш, бе? Аре, сладката, скачай. Ще ти намерим място. Те са 5 човека, нали? Няма... И направо е така ми става лошо. Влизам по-навътре в тротуара и само се чува. Аре, много ли си важна? Виж си дебелия, виснал задник. Никой няма да ти обърне внимание. Просто се чувстваш като ходещо парче месо. Не мисля, че е нужно да се стига чак до там.